И малко анализ и разбор на активностите ми за месец март, записани чрез моя часовник в приложението ZEP. Ще се спра по-подробно на месечния отчет за активностите. Както виждаме, месец март, тук в определени кръгчета са записани планирани тренировки за треньора в ZEP, които аз не съм използвал. Аз се работя по моя план. Както се вижда, имаме 20 активности за месеца, 14 бягания и 5 ходения, като бяганията са вече на дистанция 124 км приблизително, с продължителност 15 часа почти и най-дълга дистанция, както виждаме, 15 км и 7 минути и 14 секунди пейс. Ходенията, после ще ги разгледаме. Така, относно 12-месечния тренд, тоталната дистанция, както виждаме, миналия април съм тръгнал от 7, 8, 46 май, юни 58, юли 25 и контузията в петата следваше, тук август месец нищо и постепенно дистанцията се увеличава, 53, така 69, за да стигне февруари 93 и този месец рекордна дистанция бягане 124. Относно продължителността, същата тенденция. Виждаме миналото лято през август никаква продължителност, след това 8 часа, 5 и вече започват все повече да растат, 12, за да стигнат близо 15 часа март. Много ясно изразена динамика при дългите дистанции, най-дългата дистанция, както виждаме, миналата пролет-лято 7-8 км, след това контузията нищо и вече през декември съм минал 10 км, след това 11, постепенно увеличавам 12,5, за да стигнем до 15-ката преди няколко дни. Много добра тенденция. Пейсът при него е по-плавно покачването. Виждаме от есента 10 пейс, 8 октомври, ноември 7,40, декември 7,30 и така нататък, за да стигнем до този средномесечен пейс за март 7,14. Много добре. И виждаме рекордното ми време на 10 км е 1 час 6 минути и 53 секунди. Ходенето нямаше толкова, както виждаме, при него няма сериозна тенденция за увеличаване, просто възстановяването ми е по-трудничко с 3 бягания седмично, не мога да си позволя. За сега повече ходене с жилетката. Така. Това е общо взето. 1 час и половина, 6 км само ходене за месеца. Не е лошо да го поувелича. Примерно в петък едно ходене няма да ми дойде зле. 5-6 км с жилетката, така че да. Но от бягането съм доста доволен този месец. Виждаме каква дистанция. Над 4 км среднодневно се пада. Така че продължаваме смело напред.